Трябва да са подготвени, разбира се, да имат топли дрехи, да не излизат в момента без сериозна подготовка в откритите части на планината. Разбира се, ако някой реши да прави някакви по-дълги преходи, да е подготвен с лавинен уред, с сонда, с лопата. И както споменах, задължително топли дрехи, топли течности. В лавиноопасни райони да не се излиза. В момента лавинната опасност е значителна, което е може би един от най-опасните за хората, тъй като обикновено лавините са предизвикани от преминаване през лавинни участъци. Има ли някъде по-висока концентрация, по-висока опасност от лавини или навсякъде в планините в момента заради натрупания снеговалеж е опасно? След последните снеговалежи навсякъде в момента има значителна лавинна опасност, така че навсякъде има опасност. Хубавото време днес и слънцето може да подлъже хората. Да, така е, но в тези части, гористите части, около хижите, нека да излизат хората. Просто нагоре в високата част да се внимава и ако е възможно да не се предприемат рисковани преминавания.